salutăm tarmodat tarmide ca na crevono cristianie. Medical si цикне роза, индиста корикос. Чувству salutăm budvarisiva, trupke las șilende чоман, lom terovav, gelom kere, palelom terovav, javas kifensku ki molitva. Gelom kifensku molitva само за интерес, там за момичета. И така също Бог има докосне сърцето, благодаря за Бога, че Той иска да служа за Него. Амин. Вярваш ли, че Исус Христос е Божий син? Да, Вярваш ли, че Той отиде на кръста заради тебе? да, Вярваш ли, че Бог го е възкресил от мъртвите? да, Въз основа на твоята изповед, въз основа на твоето свидетелство и пред цялата църква, ние те кръщаваме в името на Отца и Сина и Святия Дух. Муктут.